Брове – една от най-динамично развиващите се компании в сектора за директна продажба и мултилевел маркетинг. Тя развива своята дейност на територията на повече от 30 държави, включително България. За кратко време партньори от България постигат забележителни успехи благодарение на ясният и справедлив маркетингов план на компанията. Прове е основана през май 2017 година в град Вроцлав, Полша, от Катержина Травинска, бизнес дама с богат опит и десетки престижни награди. Всички продукти на Прове са за ежедневно ползване. Парфюми Прове – гама от повече от 60 парфюма, най-добрите еквиваленти. С 20% натурални есенции, произведени в Грас, Франция, от парфюмеристите, които създават композиции за световно известните марки. Продукти за дома. Повече от 50 почистващи перилни продукта. Високо концентрирани, ефективни и с невероятен аромат. Декоративна козметика. Тази гама залага на минимализма. Повече от 50 продукта с високо качество и на изключително конкурентни цени. Продукти за грижа за кожата и косата, с които можете да се радвате на едно истинско домашно спа. Натурални етерични масла. Те са с 100% органичен произход, предназначени за грижа за тялото и успокоение на сетивата. Прове има три начина за печалба. Първият е лична употреба, купувайки продуктите, които обикновено ползвате от вашия бизнес вместо от друг магазин, вие пестите средства. Препоръчвайки продуктите на Прове, които са качествени и на атрактивни цени, вие печелите незабавно и можете да увеличите бюджета си. Трети начин. Създайте екип и умножете доходите си. Всеки закупен продукт носи точки и всеки път, когато някой от екипа ви пазарува, неговите точки се сумират към вашите. Колкото по-голям е екипът ви, толкова повече точки ще имате. Това е начин да достигнете до финансова независимост. Поръчките си правим онлайн, удобно и сигурно. Плащането се извършва с дебитна или кредитна карта. Получавате поръчката си вкъщи след няколко дни. Разполагаме с няколко мотивационни програми. Програмата «Добре дошли» е за новорегистрираните партньори. Направете първата си поръчка в рамките на 30 дни след регистрацията за повече от 100 точки и ще получите подарък от компанията. От ниво 15% вече сте част от програмата «Стреми се нагоре» и получавате дебитна карта MasterCard, която да зареждате вашите комисионни. В клуба на амбасадорите на Прове ви очаква програмата «Винаги напред» – бонус чисто нов автомобил, който можете да поръчите на изплащане или да вземете под наем. Вноските за него се изплащат от Прове. Регистрацията в Прове е абсолютно безплатна. За да можете да създавате екип и да се възползвате от всички начини на печалба, вземете папката с парфюмните мостри или направете поръчка за продукти по ваш избор на стойност от 122 точки. Ние ще ви съпътстваме по пътя към вашите цели. Свържете се сега с човекът, който ви изпрати това видео, защото най-хубавото започва сега!